Здравейте, потребители от YouTube! Аз съм Еуфория, тук до мен е Хаксор и днес ще снимаме клип в нашия сървър и да ви покажем всичко за сървъра, спауна, лаповете, всичко. Аз го спауна. Така. Първо да ви покажем спауна. Спауна е съвсем обикновенен. Тук са на всички скайповете, на всички админи. Тук са ни статуите и ранковете, които сме ние. Тук са SMS услугите. Game Mode за 2 седмици 1,20. За 6 седмици 4,80. VIP за 1,20 за 3 седмици. За 6 лева за една година. Оп, за една седмица 6 лева. Сега ще покажем всички лапове. Първо лап енчант. Лап енчант, тук е съвсем обикновено. Тук ще си енчантваш неща. И тук си поправяш неща с наковалните. Както ми трябва. Това. Така, още кои лапове, лап евент. Всяка събота имаме един голям евент. Всеки ден имаме по един малък. Днес ще правим малък евент. Да, виждате. Да отидем на Lab Food. Да, Lab Food. Тук се събирате спаунери на прасета, скоро ще сложим и на крави, на всичко друго. Така, лаповете са още Lab Jump Event. Това е най-якия джъмп до сега. Jump Event. Така, тук всичко е довършено. Както виждате, накрая има награди. Ето там е крайната точка. Тук са малко айтеми, после ще сложим и още. Като спечелите джъмп евента, печелите 200 лева. Да, и 200. И има дори един бонус, но къде беше? Ето е, лайва, Еуфория. Къде си? Да, и бонус на последата на джъмпа. Така, сега ви покажем кой е лап още. Лар PvP. PvP-то е на малко смешно, на 2 етажа. Да, мен малко не ме кефи, но има доста яки неща. Тук си скачаш, тук си обикаля, стреляш. Сега кой е? Това тук имаме и един плагин наречен PvP Time. По време примерно на нощ, по време на нощ PvP-то е пуснато, а по време на ден PvP-то не е. Сега ще ви покажем и последните лапове и ще покажем още някои плагини. Lab Shop. Това е само на един етаж за сега, а втори... Да, може да го направим на 2 етажа, но може да го направим, ние ще го правим на повече. Сега да видим. Lab XP. Lab XP довършено е, ето го. Но още до някъде не е довършено, трябва малко да махнем и тези факли, защото малко причат на зомбите да се спамват. Остави само една факла и сега ще се спамват няколко зомбита. Както и да е. Това бяха всички лапове, сега ще ви покажем някои плагини на спауна. Или на определено място. Така. Ще се отдалечим малко. Имаме както предобавка за Skyblock. Да, имаме Skyblock. Скоро ще сложим Snow Battle Event и Survival Game Event. Survival Games. Сървъра до сега е малко, до някъде известен. И ако искате, влизайте. Доста интересен. Давам на всички почти айтеми.
Чакайте само да телепортна Хакзор. Единият плагин е Citizens. Трябва малко само да се отдалечим долу. Да. Трябва само малко да се отдалечим надолу. Примерно Citizens. Ето го. Пишете NPC, Create и името на човека. Примерно да създадем и той я пише 1, 2, 3 атафики. Ето създадени вече. И на името, където пиша атафики, може да създадете каквото искате име в едно условие, че трябва да сте опнати. Сега ще покажем плагина Time is Money. Малко само трябва да изчистим. И докато правим, ние ще пуснем някаква музика, т.е. наша песна. Трябва да ви един pressure plate, така. И показва я ми. Ето. И това беше плагина Time is Money. Другия плагин е World Edit, те сега ще ви го покажа, само малко изчакайте. Ще пуснем през това време музика, чухте ли? Да. И точно. Така. Примерно маркирате първо за ляв бутон, така, после с десен, на което си искате място. И пишете името, командата 2 set и какъвто искате материал. Аз избирам Gold. И се сетна в Gold блокове. И сега ще... This is an emergency. This is an Не, спря. Какво викаш? Спря. И така, ела до мене. И това беше всичко от нас. Коментирайте, харесвайте. Надявам се да влезете в сървъра. И това беше всичко от нас. Чао!